Хей, здравейте на всички! Аз съм магиосникът на Бургас, Заин. Но всъщност вие сте истинските магиосници. Останете до края на видеото, за да разберете защо. В природата наблюдаваме как нещо красиво се появява, после просто за да изчезне. Но нужно ли е да става винаги така? Ами ако като магиосник можем да вземем един предмет и да го трансформираме в нещо друго, от нещо, което вече не можем да използваме, в нещо, което да ни е полезно отново. И сигурно се чудите, как да се научим и ние да правим такива неща? Не е нужно, защото община Бургас се е погрижила за вас. Огромните струпвания на биоразградим отпадък водят до отделянето на огромно количество метан, който е изключително вреден за нашата атмосфера. А на аеробната инсталация на община Бургас обаче взима тези биоразградими продукти и метанът, който се отделя от тях, и превръща всичко това в екологично чиста енергия. Усещам, че някой вече иска да помогне. Извинявай и за дупката в тавана. Спокойно, ще я оправя. Ама друг път. А ти, Валерия, какви са тия дрехи? Да се бяхме разбрали? Ще снимаме? Така е много по-добре. Да. И ти какво правиш в момента? Приготвям вечеря. И си мислех, колко щеше да е хубаво да имам един компостър тук. Да, наистина ще да бъде хубаво, защото в момента общината използва органичната материя, взима я, слага я в аеробната си инсталация и по този начин прави някакви процеси, които аз не ги разбирам, но се случва така, че превръща отпадъците в енергия, която е природосъобразна и е напълно добра за нас и за нашата атмосфера. А знаеш ли кои са най-добрите предмети, които трябва да се складират и да се дават там? Отпадъците? Обелките? Така е, но тези, които са най-добри, са следните. Обелки и изрезки от плодове и зеленчуци. Стари и изгнили плодове и зеленчуци, черупки от яйца, утайка от кафе и пакетчета чай, отпадъци, дървесни стъготини, сено, салфетки, вестници, хартийни пликове, също така местни, млечни и тестени продукти. Това, което трябва да направим, е изключително просто. Трябва да разделяме органичната материя от неорганичната материя в нашия боклук. Трябва в отделни турбички. И после да ги изхвърляме в кошовете, предназначени за това. Това е една страхотна инициатива на община Бургас, Заин. Наистина, сега е момента да се погрижим за бъдещето на нашите деца и нашите внуци и за това какво ще оставим след нас. Ние сме последните поколения, които могат да променят хода на вредните емисии. Помнете, голямата промяна винаги идва отвътре навън. И героите на бъдещето действат днес.